FIFA. Не съм много добър. Започнах я преди един месец. Сега ще изиграем един матч. Нека да видим какъв ще е. Добре, така. Зарежда иде. Добре, така. Така, ще почваме да играем матч. Само да идеме там, където трябва. Така. Ох, много мраз така, като чакам. Добре, нека да започваме. Това не е матч. Ама и сега ще стане матч. Така. Хайде, зареждай по-бързо. Аз искаме и този първия герой. Това е лесно, добре. Така. Кой ще ми дадеш? Нищо. Дайте. Така. И сега да започнем матча, хора, приятели. Този първия е много добър. Искам да. Хора, ако не се лъжа, имах играч, който е 120. Това много ме разгатите. Давай, давай. Така. Така. Добре, гол. Така. Да продължаваме мача. Оне. Така. Така, подаваме на него. Гол. Вкарахме гол с мис, хора. Вижте го. Само вижте какъв гол. Така. Подавам. И ритъм. Гол. Мис. Така. Продължаваме. Хайя. Няма. Хора, май ще ми вкарат и на мене. Това е доста голям проблем. Подаваме на моя приятел. Подаваме на другия ми приятел. Подаваме на... Хора, аз съм малко простичък. Защо този не подаде на ония? Ето топката. Отиваме към него. Взимай топката. Така. Подавам. И гол. Не! Какво направих? Не трябваше. Добре, какво ще направи? Дали ще ритна силно, хора? Да, той ритна силно. И... подаваме. Не! Без да искам подадах на този. Няма да вземеш топката мен. Аз ще те... Хора, той ми взе топката. Той подаде на своя приятел. Номер 3. И този ми направи мрежичка, честно. Не, хора. Добре, поне спасих. Не вкараха поне. Не! Вей, какъв гол не вкараха. Така. Подавай. Бягай. Не! Не успях, хора. Да. Така.
Дай, пич! Гол. Добре, има гол, добре. Добре, че има гол. Изчакайте само с малко хора. Айде, започваме. Така. Много е трудно, бе. Не! Ще ми отмъкнат топката. Вайтос. Не. Благодаря за топката. Айде. Много малко, много слабо. Хайде, отмъкни топката. Така. Трябваше лик по-силно да е видно. Така, подавам ти. Давай! Не, нищо, поне сме 3-1. Ще спечелиме. Така, подаваме на този. Така. Няма, добре. За сега върви. Добре, спечелихме, хора. И това ще е всичко от мен. И чао!